Здравейте! В момента трябва много бързо да се оправя, защото съм на първия си трип с L'Oreal. Имаме мастер-клас с Георги Русев, за който доста се вълнувам. Нямам никакво време да си правя грима наново, затова само ще го преправя на по-вечерен. Стигнахме около обяд, имаше welcome drink, настанихме се, след това имахме обяд на пистата, правихме си снимки, след това имахме малко свободно време за спа и като цяло аз трябваше да свърша някои неща работно. Общо взето малко се отплеснах и още не съм облечена. Имам около 10 минути да сляза. Сутринта добре съм си подготвила кожата, що може да понесе подновяване на някои продукти. Дрес кода е бяло, черно и сребристо сиво. Окей, тук ще ми пратиха съобщение, че ще започне мастер-класа в 6:15, така че имам малко време. Мисля да сложа очна линия. Ще бъде интересно, защото я слагам на телефона. Не знам дали не прекалих малко сочната линия, но продължаваме натам. Сребристо. Ето този много ми харесва на L'Oreal в момента. Много е як. Малко хайлайтър. Гланц и сме готови. Всичко за моето пътуване. Аутфита ми, който ще си облека сега, може да гледате в YouTube. Да си пусна и косата. Дано се е изготвила добре. Мисля, че се получи много добре. Айде, чао и сияй на кожа!